Нямам нужда да казвам каква е мотивацията. Предполагам всички момчета са доста мотивирани за този матч. Все пак това зависи, от този матч зависи класирането на България на европейско първенство. Всички отиваме с големи надежди. Мисля, че даже отиваме като фаворити, все пак сме ги били вкъщи в матч с Латвия. Мисля, че трябва да вземем победата на всяка цена, понеже загуба от Латвия най-вероятно ще бъде поредния пирон в жега на българския баскетбол. Това означава, че България няма да играе на европейско първенство поне 2 години.